Чуване. Ти ма снима. Хора, отиваме на панаир с бандата. Една научи да карам. Хора, отиваме да гледаме стъпка напред. Очевидно е защо нито аз, нито Алев сме вокалистите. Loser, lame ass wannabe. Хайде, Корд. Ще ходиш ли? На Михайлата. Ти ли? Добре. Аз съм тук с момичета. Хора, значи това е втория ден от панаира, защото първия ден нямаше интересни за концерт и това решихме днес. Нямаше интересен концерт. Вчера, Няма. вторник, втори ден. И ще гледаме стъпка напред. Да. Да го чуя. Не, като магаре. Бучиш като магаре. Така ми казва баща ми, когато пее. Грачиш. Моя баща. Да, ще апдейтваме. Дава ми ръка. Защо? Пич, не сме малки лапенца, Ние сме деца от действително. Не, в учебника по география пише, че сме родители. Значи хора, това е търговишкият панаир, мамка му стара. Писна ми от... Пич, да. От съботата до днес не спрях да го наричам театър. Това е панаир. Чакай да снимам поне нас. И можеш да намериш всичко тук. От играчки до храна, до царевица. Човек, най-хубавата царевица е ето тук. Царевицата не е храна. До Hello Kitty в човешки. Моля. Можеш да намериш Chicken King. Chicken King. Не, аз съм родителя на Джеремая. Не. Връзвах се поне 10 минути. Това е много важна и витална информация. Да, така е. Ма ние не сме. Време Май да. Ами да влезем в изложбата. Да влезем ли? Да. Отиваме в изложбата, хора, да си харесваме Буквално го коментираме пред камерите. Отиваме в изложбата. като истински контент креатор. Сега ще си гледаме мебели за нашата бъдеща къща. Тук мирише на царевица. Зеленото и зелено. О, е това зелено. Вяра на първите изтез. Естествено. Давай, Вяра. Що? Давай, Вяра. Няма. Готово. Много удобно. Как е твоя, като не седна, а? Твърд. Ето хора, това е панаира преди. 2023-та. Как се чувстваш? Добре. Добре. Алев ни изостави. Алев я няма. А не, ето я. Уау. Как кажа, на лънчетата и вътре имаше плодове и... Бъбъл ти. Не, бъбъл... Като лафъл. О, да, и аз искам. За съжаление, хора, не успяхме, нямаше бомбони. Тази година защо нямаше бомбони? Това не е честно. Лев бърза. Тя ни застави няколко пъти. Кой? Щяха да ни сгазят. Ето има бомбони. Да. Нагоре. Жди соле се, си помисли. Когато живота е безинтересен, просто забрави. Взехме
си го Фрети! Сега ще шерваме, защото са твърде много. Има си кондензирано мляко. Като го Стави се, давай. Как е? Както каза, че има вкусно студено. То се е разтопило цяло. Отиди да го питаш! Ей сега! Добре, аз ще снимам. Дай нещо гадно и мръсно! Коя последно? Нали каза? Сигурен да се не ли? Каза. Стивай! Стивай. Малък апдейт! Вяра, обяснявай! Ами... Чакай, не, дай да се обърнем насам. Чакай, не чувам. Сори ако викам. Значи, чухме. Бягахме. Да, чухме музика, барабани, хора. Абе, стой там, бе. Чухме шибани барабани и тръгнахме да бягаме напреде. И видяхме банда. Които сега си прибират нещата. Които си казват оставам. И, Остава! остава, опа! И чухме музика и те казаха... Какво казаха? Тъкмо накрая, Да, буквално. тъкмо накрая казаха нещо за слушалите хубава музика, нещо такова и ние викахме и отидохме да се снимаме с тях и им казахме, че сме единствената банда в Търговище и те много се изкефиха и ни дадоха перца. Да, ето. Да. И също така искат другата година да свирим с тях, май. Да. Защото сме единствената рок банда. Sweet and sour. Така че сега ще има светлино шоу с дронове и ще стане да гледаме. Какво е това? Защо толкова дълго? Здрасти, добър вечер. Имаш поздрав от група Остава. Може да ги знаеш, защото ние не ги чухме. Дори за малко, но снимахме се и получихме перца. Казаха, че сме яки и ти предават поздрави. Лека вечер! Значи казаха, питаха не кои сме ние, колко хора сме и казахме, че сме три китариста, basically. И питаха за барабанист. Китаристи. И не питаха и казахме, че барабаниста ни е мъж и че се казва Борко. И на тях им беше много смешно, защото единия просто беше как се казва, как Борко? И сега имаме колеги музиканти, които даже не сме ги слушали. Но бяха киберготи. Не, слушахме ги за 2 минути, доколкото да бягаме. И също казаха да пратим поздрави на Борко, след като казаха да го изгоним. Казаха да го изгоним? Да, казаха да изгоним барабаниста си. И аз им обяснявам, то няма кой друг в целия град. Ама ние не споменахме на колко. И не споменахме на колко е. Те знаят, че ние сме на 17-18, което не е вярно. Но... Чакай, ето. Чакай, може... Ама сега снимало ли? Да, и сега снимам пак. Готино. Трети ден. Среда е, нали?
Да, сряда е. Трети ден от Панаира! Тук сме без Алев, защото тя трябва да учи за матурата. И забравихме да снимаме и се сетихме след като Авито си взе гофрета. Не се случиха толкова интересни неща. Отидохме до люлките и си казахме ние за какво дойдохме тук, като няма да се качваме. И затова ще ядем кебабчета. Сигурно не. Отиваме за Царевица. Окей. Взех Царевица Acquired. Авито си яде гофретата. И сега чакаме Вяра да си вземе гофрета от друг щанд. Майки е била някъде в публиката. Къде си, мамо? Къде си, мамо? Сандвича на Вяра. Млад. Това е копирайтът. Кът! Видяхме Емо! Отново сме до този щанд за гофрети. Отново. Заради Августина, Серген и Натале. И няма да станат сега. Момент. Не искам да снимам хората. Това е единственият ми проблем, когато снимам на публично място, че не искам просто да снимам другите хора. Но качихме се на гондолата с Серген и Августина. Вяра снима. Сигурно ще видите, ето го тук, видео, как аз крещя като за световно. Ето ги. Не знам дали се вижда нещо, но все пак. И купих си стафити. Той класическа. Нищо. Защото пак забравихме да снимаме. Опа! Без поклон. Как можаха? Приятели, вървим към финала на музикален парк-фест тази вечер. Следват нашите Повярвайте, хора. това, което предстои, ще носим... Вяра бяга! And off she goes. Man. Това е като си басист, никой не те иска. Накараме. Едно ще ме накара да дойдем да качваме тези шивани стълби. By the way. Аз вече имам мускулна треска на краката. И накрая ми викам, маля, как ми се бяга нагоре по стълбите. Викам, бягай, ама ме изчакай горе. Защото нямам никакво намерение да бягам. And off she went, I guess. Ха-ха! Май не се изкачи догоре. И пак тръгна. Тук има череши. What? Айде, това е вишна. Such beautiful scenery. Майко. Значи, хора... Значи, хора... Той ще шибам. Днеска не правихме нищо. Вече е четвърти ден. Алефия няма, пак сме само двете. И слушахме местните банди, музиканти, танцори, гледахме. Беше файн. Но разбира се, духовия оркестър has our heart. И сега сме на по-спокойно място. Че не заболя главата. Там всъщност се вижда даже панаира, светлините. Не знам на камерата колко се вижда, но все пак. Да. Пети ден! Ти не е честно. Еми, все пак са молец, те са богати, имат пари за микрофони. Що? Те са музиканти.
Ама са известни музиканти. Благодаря ви за топлото посрещане. За нас наистина е чест да празнуваме този ден с вас. Много сте готини! Ей, много шум за вас! Търговище! Да има залез, да има хубава музика, да има кебабчета, кюфтета. Това е... Мега яко! Скарата е топ, батутите са топ. Това е един от най-яките празници, които съм виждал и буквално ви завиждам, че мога да го преживеете вместо мене. Ма после аз ще пусна на тия работи. Така че е на батута, Юли, после искам. После аз съм на батута, си го резервирам. Оня с Спонж-Боб. Мисли! Ще се вижда. Значи хора, нямам отново място и затова ще го направим бързо. Но след панаира това е 6-ти ден. Събота. Концертът беше великолепен, вече имаме връзки и с Акага. Така че ако ни видите да свирим с фронтмена и басиста, за това е. Но сега се падна и че има нощ на музеите и отиваме в музей, в който аз никога не съм влизала. Да, това е много странно, защото от Търговище не е влизала в него. Ами не съм, влизала съм в другите милион пъти, ама не и в този. Но ще видим. Хайде, чао!